От 1992 година Даката се занимава с татуировки. Превърнал хобито си в работа, той е живял в чужбина, където е печелил доста престижни награди за татуиране. Връща се в България, тъй като предпочита да работи с българските клиенти. Тук татуировките навлизат все по-осезаемо. Все повече млади хора, повлияни от звездите в Холивуд, се правят трайни рисунки по тялото. Те имитират техните символи или тези от родните звезди, като надписите по ръката на Бербатов, например. Предимно младите подражават на фолк звезди, младите футболисти на други, примерно на Бербатов надписите, тук където са тези иероглифите. Всяка татуировка е сама по себе си един вид някакъв символ. Обикновено хората търсят по-разчупване на стереотипа, искат да са по-различни от останалите. И както има крещящи татуировки, такива, които искат да... хора, които се стараят да са по-показни, правят неща на по-видими участъци, има и такива дискретни, така наречените еротични татуировки или дамско бижу се нарича малката дискретна татуировка на по-интимни участъци. Тенденциите са за черно-бели татуировки. Портрети се правят, обаче предимно се правят мемориални портрети. Това са примерно на близки починали хора или на любими животни. Въпреки болката, желанието на хората е толкова силно, че доста от клиентите му си правят и големи татуировки по целия гръб, ръката или крака. Боли ли? Боли ма много. За татуировките Даката казва: обикновено трябва да видиш татуировката, да те грабне, тя е като любовта. Трябва да те грабне от първия път и са модерни все още на работното място, татуировките са приети скептично. Но това не спира хората. Татуировки се правят от известни личности до адвокати, полицаи и дори свещеници. Те не са и запазена марка само за младите. Абсолютно най-различни хора се правят татуировки. Правил съм 82 годишна старица, скандинавка. Все пак желаящите да се направят трайна рисунка по тялото трябва да знаят, че под 16 годишна възраст не е хубаво да се правят татуировки, тъй като кожата расте и структурата й се променя. Що се отнася до татуистите, Даката определя като най-важно употребата на чисто нови игли и хигиената, както и да се използват натурални продукти и растителни бои. За него сигурността и удоволствието на клиента от резултата са най-важни.